и в енергия на баланса. Практиката днес е много готина, много интересна, много кратка. Има дни, в които не се чувстваме достатъчно продуктивни. И това много ни тежи. Чувстваме се виновни, почваме да се чувстваме не на място, не съм свършил достатъчно, не съм направил достатъчно и така нататък. Време е да разбереш, че просто не съм продуктивна днес, не съм продуктивен днес и това е окей. И това е окей. И няма нищо, което трябва да се случи на всяка цена. Задай си точно в този момент, в който се почувстваш по този начин, си казваш, така, чакай сега да видя какво да дам на себе си, от което имам нужда, а не да правя това, което се очаква от мен. Запомнихте ли го? Какво ще дам на себе си, от което аз имам нужда, а не какво да правя в идеята какво се очаква от мен. Да, от мен се очаква много, но има дни, в които просто трябва да дам повече на себе си, а не да изпълнявам очакванията на другите. И това е съвсем окей. Това е съвсем нормално. Това е съвсем в рамките на нормалното. Позволи си го. Всичко друго са едни стари програми, които непрекъснато ни блокират, защото някой ни е казал, че трябва да бъдем още по-добри, идеални версии. Глупости. Просто днес не съм достатъчно продуктивен и това е окей. И какво ще дам на себе си? Това е въпрос. Още сега отваряш си там един от дневниците, които имаш. Ако нямаш, поръчи си. Дневниците, които направих, са топ в идеята да поддържаш баланса в живота си. Всеки един от тях отваряш и си задаваш въпроса. Какво аз днес да подаря на себе си? Какво да направя за себе си? А не как да отговоря на очакванията на другите. Не ме интересува. Днес избирам да обърна внимание на себе си, а не да отговарям на очакванията на другите. Да, до скоро!